Здравейте! Вие сте с Гласовете на рока. В това предаване ще ви поведем из дебрите на класическия рок с законодателите на твърдия звук Deep Purple. За първи път в Гласовете на рока ще ви представим и една руска група, московчаните от Натиск, които подгряваха легендите. Естествено, отново на стадиона в Каварна. Бъдете с нас, за да преживеете отново емоциите от един паметен за рок феновете ден. Deep Purple отново в България. В средата на лятото Каварна окончателно стана център на рок живота в България. От ранни зори пред градския стадион започнаха да се събират фенове. Всички очакваха голямата нощ. Но никой не си е представил това, което стана вечерта. Над 20 000 рокъджии от България, Турция, Русия, Румъния и Македония се стекоха в Каварна за нощта с Deep Purple. Първата група, която имаше честта да дели каварненската сцена с легендите, бяха московчаните от Натиск. Добър ден, привет, България! Ми московска група Натиск. Добър ден, България! Ние сме московската група Натиск. Днес ние участваме в грандиозния концерт на знаменитата група Deep Purple и ще ги подгряваме, което за нас е голяма чест. Ще представя музикантите. Сергей Засецки свири на барабани. Андрей Денисов – вокал, Евгений Беляев – китара, Андрей Биковски – бас и аз, Владимир Нечаев – китара. Ние свирим класически хард и хеви, старата школа. Това е британски хард и хеви звук. Стараем се с нашата музика да продължим това умиращо движение. Ориентирани сме към такива групи като Iron Maiden, Deep Purple, AC/DC, Whitesnake. Yeah.
достаточно мало сейчас групп у нас играющих. В России има много малко групи, които свирят в този стил, и това е много лошо. Можем буквално да ги преброим на пръсти, но има добри групи освен Ария. Има млади групи, които сега започват, и това ни радва. Но по принцип няма какво друго да се каже. Стилът у нас в Русия умира. Той умира от това, че големия град е наводнен от информация от Запада, от Америка основно. Посредствата за масова информация вървят предимно поп-музика, рап и така нататък. И за това ние поддържаме този стил, който на времето беше много на мода и в голям подем. И ние се опитваме да направим така, че този стил никога да не умре. Случват големите концерти в Русия? Ну, сложно как бы ответить. Все это менеджмент. Сложно е да се отговори. Всичко е менеджмент. Рок-организаторите са големи в двете столици, Москва и Петербург. По-рано всичко беше забранено, но сега е възможно всичко и големите групи идват с удоволствие в Русия, защото те обичат Русия. А в търговски план на нас не ни е известно. Това са икономически тайни. А какви са мащабите? Защото е голям градът и пристигат много хора. У нас в Русия публиката е достатъчно и много всеотдайна. Тя обича рок-н-рола и ако групата й харесва, идва на концерт. Младото поколение и момичетата и момчетата много често посещават клубовете. Ние свирим и виждаме това. И идват в клубовете не само заради попа, но и заради рока. Сега тръгна нова вълна на рок-н-рола, на стария рок. Тоест да кажем, че хората на 13, 14, на 17 години са разбрали какво е това и така тръгна новата рок-вълна. Ако по-рано имаше спад в интереса към рока, то сега тръгна нова вълна и на тази вълна естествено идват всякакви големи групи. Как виждате бъдещето? Както вървим напред, така и ще продължаваме. Натиск, така се казваме и за това ще вървим напред. Докато сме живи, с всички сили ще се опитваме да се задържим на повърхността, за да може младото поколение да знае за рока и да го обича. Московчаните от Натиск, родните БТР, дигнаха още повече градуса на напрежението. Yeah.
После дойде часът на великите, или по-скоро час и половина с бъдната мечта. Нощта с Deep Purple.
you thinking? But you don't know what you're in my mind. You went too fast, now you're sinking. You forgot to read the signs. I may be crazy, I'm not stupid. Sometimes I ramble, and then I'm lucid. Missing lately, I'm hurting no one. I get along, but I use my silver tongue. Oh yeah. Седем години нямахме много време да разгледаме България и не можахме да си съставим мнение за нея. Това, което забелязваме сега, са промените. Много англичани всъщност не знаят колко красива страна всъщност е България. Много сме впечатлени, че от страните от Източна Европа напредвате по-бързо. Тук е невероятно и много красиво. Някъде през 68 година. Само месец след като сформират новата си група, Джон Лорд и Ричи Блекмор се събират с Род Еванс, басиста Ник Симпър и барабаниста Ян Пейс и създават Deep Purple. След три албума в този състав, Еванс и Симпър напускат. На тяхно място идват Ян Гилан и Роджер Гловър. Така се ражда легендата. Този състав придава съвсем ново звучение не само на групата, но и на рока като цяло. Purple композират и записват първия рок-концерт с симфоничен оркестър. Нещо, което стана много модерно в наши дни. Дуелите между китарата на Блекмор и Хамънд органа на Лорд правят стила на Deep Purple неподражаем и уникален. Въпреки успехите и концертите по целия свят, напрежението в групата расте. Умората също си казва думата. В резултат Гилан и Гловър напускат. На тяхно място идват вокалистът Дейвид Ковърдейл и басистът Глен Хюс. След това Блекмор напуска и създава Rainbow с Дио на микрофона. Така Deep Purple оцеляват още една година. С новия китарист Томи Болин те записват само един албум. Болин умира от свръхдоза наркотици и групата се разпада. През 84-та година една новина обикаля мълния нос на света.
Deep Purple се събират отново. И то в най-успешния си състав. Пейс, Блекмор, Дилан, Гловър и Лорд. Следват два дълго чакани албума. Мястото на Гилан заема Джолин Търнър. Феновете обаче искат оригинала. Ян Гилан се връща в състава. След още един албум и множество концерти, този път Ричи Блекмор си тръгва завинаги. Така за Пърпъл е открит китариста Стив Морс. В началото на новия век, Джон Лорд се пенсионира и предава органа в ръцете на Дон Ейари. Дали формацията Гилан, Гловър, Пейс, Морс и Ейари е Deep Purple е спорен въпрос. Това решават феновете. Миналата година свирихме в Китай. Ние бяхме първата група, която свири там. Хората се страхуваха. Полицията и армията бяха много наплашени. Очакваха едва ли не да вдигнем революция. Внушаваха ни непрекъснато страх. Хората стояха на 300 ярда от групата. Не ни позволяваха да се докоснем до тях. На концерта имаше повече армия, отколкото публика. Но в края всички се извадиха поука. Музиката не е форма на протест, а забавление. Всичко, което правим, е да забавляваме хората. Ние и това правим. Наблюдаваме нещата, които стават около нас и някои от тях включваме в текстовете си. И можем да накараме хората да се замислят. Но не казваме на хората какво да мислят. Ние просто ги забавляваме. Когато се качим на сцената, където и да сме по света и погледнем хората, те се усмихват и се забавляват, настроени са мирно и харесват музиката. И ние сме посланици на музиката. Не работим за някакво правителство. Навсякъде по света хората са едни и същи. Те обичат музиката. Обичат да се прекарват приятно. Не може ли просто да им е приятно? В края на миналата година Deep Purple се отчетоха с нов албум. За него вървеше слуха, че 8 от песните са записани за един ден. Създаваме 7-8 песни в рамките на 7-8 дни. Бързи сме, но не чак толкова. Майкъл Брадфорд е прекрасен продуцент и музикант. И много улеснява нещата в студиото. Той се опитва да ни улесни, защото когато правиш всичко сам, е много трудно, защото не виждаш цялостната картина. Виждаш само своята част от цялото. Когато наемеш един продуцент за албума, ти му даваш цялото си доверие и това направихме с Майкъл Брадфорд. Доверихме му се изцяло и нещата се получиха много добре. Има две части на човешкото съществуване. Физическата, за която имаме различни институции като правителства, диктатори, комунизъм и други форми на власт, които да създават ред. Другата част е духовната. Не съм виждал войник, който да забие нож в нечия глава или сърце и да каже: «Еврика, открих човешката душа». Тя е била открита преди хиляди години от религията. Религията се грижи за това да ни казва какво трябва да е поведението ни. И всеки човек има своя представа за това. Както казах и преди, религиите си противоречат една на друга и всички твърдят, че техния Бог е истинския. Аз смятам, че на това трябва да се сложи край. Трябва да насочим интелектуалните си способности към развиване на човешкия дух. Не ни остава много време на тази планета, защото нямаме много време. Мисля, че ако се отдалечим от тази организирана религия и започнем да мислим колективно, не знам това докъде ще ни доведе, но трябва да започнем от някъде. Много е трудно да чуеш нова банда, защото повечето радиостанции не ги пускат. Повечето телевизии също не дават шанс на новата музика. MTV ти дава представа как да изглеждаш, а не да слушаш музиката. Ако чуя нещо ново, то децата ми казват за него, защото те обикновено се интересуват от нещата, които харесва тяхното поколение. Трябва да се слуша внимателно, защото радиото и телевизията не представят нещата в истинската им светлина. Най-важният ни албум е следващият. Когато записваме албум, ние не го контролираме. Вие го контролирате. Вие казвате дали е добър или не. Независимо от това, ние правим най-доброто, което можем и продължаваме нататък. Затова следващият ни албум е най-важният. Но не знаем как ще се получи.
целия свят откликват на нашата музика и на всяко място, където свирим, има индивидуален дух. И това е нещо много хубаво, нещо, което получаваш като пътуваш музикант. Забелязваш разнообразието от култури и личности. Благодарим ви, че ни поканихте тук.